Ако правиш това вечер, кръвното ти може да се качва без да го усещаш. Много хора ми казват, вечер ги боли главата, напрежение в тила или не могат да заспят. Когато това се случва често, съдовете реагират повече през нощта. Провери дали правиш тези грешки. Много солена вечеря, късно кафе или енергийна напитка, или стоиш до късно 1-2 през нощта на телефона. Когато навиците се променят и организмът се балансира, съдовете реагират много по-добре. Ако искаш да разбереш как работя с хора с високо кръвно, напиши в коментар или на лично съобщение кръвно. Сподели видеото с човек, който има кръвно, запази го в любими, защото може да ти потрябва. Коментирай в коментар или на лично съобщение кръвно, харесай го и ме последвай.